Господин Орешарски, някои от исканията на хората, които протестираха именно пред вашите прозорци, бяха за лустрация. Смятате ли, че в този момент може да се извърши лустрация? Това е първият ми въпрос, Весел Веселин от канал 3. Ще ви питам и втори въпрос. Мисля, че тази тема трябваше по-активно да се дискутира в началото на 90-те години. Сега излишно връщаме в обществото теми, които наистина бяха актуални в началото на 90-те години. Впрочем, нищо чудно, след като през последните 4 години върнахме цялостната атмосфера на началото на прехода. Логично е да се върнат и въпроси от началото на прехода. И вторият ми въпрос е относно връщането на проекта АЕЦ „Белене“. Имахте въпрос вътре в зала. Бихте ли разяснил пред нас каква е вашата позиция, позицията на вашето правителство? Не бях достатъчно ясен вътре ли? Мога да го повторя. След анализ на икономическата ефективност, в широк аспект включваш и потенциалната финансова структура на този проект и потребностите от електроенергия в дългосрочен план, такъв проект би бил актуален. На този етап нямам решение на въпросите. Господин премиер, какво пише в доносите, които пристигат на вашето бюро за междучиновниците? О, много клюки. Например? А вие въз основа на тези доноси ли определяте политиката си, господин премиер? Следващия въпрос.